Минути след 9, Добро утро, Европа продължава с новините. Поредна катастрофа с мигранти. Инцидентът е станал на кръговото в Софийския квартал Драгалевци. Установени са 17 мигранти, които са били в колата. Задържан е 18-годишен шофьор, който е превозвал мигрантите. С подробности от мястото на катастрофата включваме сега Саня Петкова. Саня, здравей! Здравейте от околовръстния път, където рано тази поредната катастрофа с мигранти, както каза ти, Хриси. Всичко започва на автомагистрала Тракия, когато е подаден сигнал на шофьора да спре автомобила, но той не се подчинява и малко по-късно се блъска в таксито, което виждате зад мен. Установени са 17 чужди граждани без документи за самоличност, като 10 от тях са откарани в болница с леки наранявания. Задържани 18-годишен шофьор, но пробите за алкохол и наркотици са отрицателни. Това, което може да споменем също за шофьорите, е, че тук на околовръстния път, в близост до кръговото на Драгалевци, движението е дадено. Саня Петкова, благодарим ти. Продължаваме да следим темата.